Здравейте! Вие гледате Винена Одисея, предаването, в което търсим уникалните български вина. Аз съм Александра Тмаджова, дипломиран технолог и сертифициран американски винен експерт. А днес нашето винено приключение ни отвежда до една нова семейна винарска изба, сгушена в полите на Стара планина. Намираме се в северен Озарски район Дунавска равнина, по-конкретно към неговата южна граница. Нова изба, коя е тя, дали сте опитвали от нейните вина или те първо ще научите за нея, още няма да ви издам, само ще ви подскажа, че в близост до нас се намира град Априлци, който носи името си в чест на героичното участие на района в Априлското въстание през 1876 година. Къде точно отиваме и с какво това място се отличава от всички останали? Останете с мен, за да разберем. Здравейте! Здравейте! Казвам Добре се Александра. Дошли. Заповядайте. Казвам се Христо Ковачев. Много ми е приятно да ви приема в Винарска изба Ноя. Радвам се, че най-накрая стигнахме до вас. Винарска изба Ноя е една малка, съвременна изба в Централна България. Защо Ноя? Ноя е най-старото известно име на река Осъм, още от времето на траките. Извора на река Осъм се намира в село Черни Осъм, а то е много близко до местонахождението на избата. Аз съм си избрал това име, защото реката е текла, тече и ще тече. А ние сме много закратко на този свят. Така, добре дошли сте, заповядайте. Да ме запознаеш първо с пътя на гроздето, откъде започва всичко, после пътя на виното. Добре. Значи пътя на гроздето, на това нещо, което след това се получава виненото удоволствие или винен еликсир, започва когато то бъде набрано от лозето. В лозето гроздето се бере в пластмасови касети, превозва се по рампата отвънка, достига до тази хладилна камера. Гроздето се охлажда 24 часа, стига до температура 8-10 градуса и на втория ден след получаването то може да се обработва. Обработва се на едни големи машини, гроздомелачки, махат се чепките и с едни големи помпи се транспортират до съответните съдове. Когато искаме да работим бяло или розе, гроздовия сок, който сме отделили още в началото, минава в тези съдове. Благодарение на тези охладителни ризи и благодарение на тези контролери, да, ние контролираме температурата в продължение на 25 до 30 дни в порядъка на 14-16 градуса. По този начин хващаме всички ароматни съединения, които природата е дала на дадения сорт грозде. Всичко това се постига с ниската температура. Хладилният агент тече по тези тръби. Той се захранва от един хладилен агрегат отвънка и стигайки до съответните съдове, охлажда течността или ферментиращото вино до температурата, която ние сме задали. Ние с тези малки устройства, наречени контролери, може да контролираме и да задаваме различна температура в различните съдове по различно време. Тоест, началото температурата е ниска, в процеса на ферментацията или към края ни дигаме малко температурата. Тук предполагам, се случва същото, само че за червено вино. Да, тук ферментира червеното грозде. То, за разлика от белите и розовите вина, ферментира заедно с люспите и семките. Още в самото начало, след като сме отделили чепките с ония големи съоръжения отвънка, вкарваме гроздовата маса, която представлява гроздов сок, люспи и семки в тези големи ферментори. Тук се провежда така наречената бурма на ферментация. А процеса на контрол на температурата? Става благодарение на охлаждащата течност и на тези устройства, които се наричат контролери. В червения сектор е температурата, която е вътре в съда,
зелените цифри са температурата, която ние сме задали. Идеята е, когато се движи температурата нагоре-надолу, в охладителната риза да влиза съответното количество охлаждащ агент, който благодарение на температурата, която сме задали, да държи гроздовата маса винаги в кондиция и желаната от нас температура. Я ми кажи, какви сортове грозде имате вие? Добре, значи ние залагаме на нетрадиционни сортове грозде, които са малко познати не само в България, но и в Европа. От белите сортове сме винифицирали тази година врачански мискет, колумбар, совиньон блан, громан сен, пиногри, семион. Така, от розовите сортове сме направили розе от сортовете Гренаш, сортовете Каладок, сортовете Каберне Фран и сорта Марселан. Това са все нови сортове грозде, с които ние се опитваме да впечатлим нашите фенове. Все интересни сортове си подбрал. Ти откъде ги взимаш? Грозде подбираме от цяла България. Грозде. Аз залагам на тези нетрадиционни сортове. И търся все такива сортове, които са малко разпространени и за които знам, че ще дадат добър резултат накрая. То ще се получи едно хубаво, ароматно, добре въздействащо вино. Да, смяташ ли да засадиш свои лозия след време? Значи, аз мисля, че човек, когато няма собствено лозе, може всяка година да експериментира, да купува нови сортове или в години, когато природата не е добра за даден територия, да си избира гроздето и да подбира гроздето от ония места, където то се е озряло най-добре. Ето това е едно от нещата, които прави твоята изба уникална. А ти беше споменал, че твоята изба е атракция. С какво по-скоро тя е атракция? Атракцията е първо място, на което се намира. Да. Мястото е село Решак, което е в близост до Троянския манастир. Троянския манастир е една национална величина, която е известна на всички българи и на немалко чужденци, които ни посещават. В нашия край още една атракция, това е природата. И когато съчетаем миналото с природата и настоящето, се получава една добра комбинация. В унисон с това и вкусните вина, които сме произвели, също допринасят да доставим удоволствие на всички уния чужди туристи, които посещават нашия край. Голяма част от туристи, които идват заради Троянския манастир, заради нашата природа, заради нашите хотели, намират време да посетят избата и да опитат част от нещата, които ние сме произвели. Троянски манастир Успение Богородично е най-голямата историческа и културна забележителност в този край. Трети по големина в България, разположен на брега на река Черни Осъм в село Решак. Счита се, че е основан около 1600-та година. Забележителен е със своята архитектура, дърворезби и стенописи. Тук е чудотворната икона Света Богородица Три ръка, дарена в най-тежките години на робството. През цялото си съществуване Троянският манастир бил локално средище за духовна просвета и грамотност. Манастирът е бил убежище на апостола на свободата Васил Левски, който основава тук частен революционен комитет. И до днес е запазена в автентичния си вид килията, в която са били обсъждани революционните дела. Заповядай сега да видим в кой съд какво има и да видим от кой съд какво ще ти налея. Кой сорт първо ще пробваме? Така, значи първо ще ти налея една глътка от сорта врачански мискет. Този сорт е български сорт грозде. Изключително малко лозови масиви са останали от него, но за сметка на това пък от него се получава едно безкрайно интересно ароматно вино. И нека да пробваме. Сега ще можеш да сравниш дали виното, което е налято от съда, заповядай. Благодаря. И виното, което ще ти предложа от бутилката, е едно и също. На здраве. На здраве. Така, усещането за свежест е изключително силно изразено. Има хубав, силен нос. Да. Първо ще усетиш цвят от бъз, който цвят от бъз или сверчов цвят в момента цъфти в нашия край. Така че това вино е точно характерно за сезона, в който сте посетили избата. Толкова е ароматно и толкова е наситено, свеже, приятно. Изпълва цялата устна кухина със свежест, да, и свежи плодови аромати. Толкова свежо вино е идеално сега за този сезон.
Много ми хареса. Браво. Много ми хареса, наистина. Добре. Врачански мискет е стар, бял, винен сорт грозде, отглеждан основно в България и Унгария. Известен е с наименуванията Твърда тамянка или Врачанска теменуга. Понастоящем този ароматен сорт триумфално се завръща. В миналото по-голямата част от лозовите масиви били унищожени. Дори тогава кучествата произведено вино са били бутикови, защото тези лози не раждат много. От гроздето се получават висококачествени бели десертни вина с прозрачен жълто-златист цвят, развит букет, хармоничен вкус и траен мискетов аромат. Може да се купажира с сортове с по-слаб аромат. И сега ще ти налея едно ароматно розе. Какъв сорт е? Това розе е от сорта Каладок. Заповядай. Благодаря. Сорта Каладок е един съвременен сорт грозде за производство на розови вина. Той е селектиран от сортовете Каберне Совиньон и Малбек и селектиран специално за производство на розови вина. Едно изключително много добре плодово изразено вино с страшно силен аромат, много дълъг послевкус, първото усещане на череша и на вишна. На здраве! На здраве! Айде да видим сега дали ще ти хареса. Гроздето е расло в района на Сливен, село Глушник. И отваря ни страшно хубави плодови аромати. Точно, ни плодови, сладки, такива ни нюанси се долавят и, и ти става едно пълно приятно усещане. Усети ли вишната и череща? Да, да. Така, първото усещане за тях, след това по време на преглъщането ще усетиш и други аромати. Тръпчиво сякаш има накрая. Днеска съм на място, където първо за първи път пробвам вино от съдовете, след това сортове, които до сега не съм пробвала. Изненадахте се. Просто да, ти ме впечатли наистина. Каладок е червен френски винен сорт грозде. Дава вино с пълно тяло, интензивни наситени червени цветове, плодови и лютиви нюанси. Друга забележителност тук е националното изложение на художествените занаяти и изкуствата в село Орешак. Това е единственото място в България, където майстори от цялата страна показват своите съвременни творби. Изложението е създадено през 1971 година и включва 9 изложбени зали на площ от 4200 квадратни метра. Експозицията представя уникални дърворезби, традиционни български ръчно изработени черги, китеници, рогоски изделия от керамика, медни съдове, плетива и бродерии. Уникалното тук са както експонатите, така и възможността посетителите реално да участват в изработването на занаятчийски произведения и предмети. Сега сме в меката на една изба. В една изба за червеното вино най-важно са бъчвите. Каквото и да говорим за модерните метални съдове, бъчвите съществуват от средновековието или от стотици години назад. Виното, когато отлежава в дъб, придобива една завършеност, една заобленост на вкусовете, фаща страшно много от ванилията и карамела на дъгата на дървото. В случая бъчвите са български, от странжански дъб. Предават на нашите вина един завършен вид и страшно хубави заоблени аромати. Виждам, че степента на изпичане на тази бъчва е медиум, средно. Това ли, което търсиш ти във вината? Да бъде средно изпечена дървесина, за да може да се заобли. Да, когато се произвеждат вина, обикновено се взимат бъчви с средно обгаряне. Когато търсим бъчви за дестилат, тогава взимаме по-силното обгаряне. За да може виното по-дълго време да хармонира с дървесината, не трябва бъчвата да е силно обгоряла, защото бързо остава от хубавото вино едно огробено вино. Защото дъбът както може да дава добри характеристики на дадения сорт, така може и да огруби дадения вкус. Да, да. А добре, имаш ли бяло вино, което да отлежава малко дори в бъчва? Не, аз това не съм това правил. Не го аз предпочит. Това не съм правил. Ние смисъл, бялото вино е свежо и да. Хубаво да се усеща свежестта на бялото вино. Ясно. Има хора, които разбират от това и те го правят.
Какво вино в момента има тук заредено? Значи в тези две бъчви в момента има от сорта Марселан, който сме го сложили миналата година, октомври месец, и в тези две бъчви отлежава сорта Марселан. Реколта 2020 година. Сега да опитаме по едно вино от стъклената бутилка. Вземи чашата, сега ще ти налея. Сорта Врачански мискет, бутилиран съвсем скоро. Същия, който опитахме от съда там. Точно така. Здраве. Здраве. Запазило е изключително добрия вкус. Много добър аромат. Да. Ароматът точно на свежест. Много свежест. Цвят от бъс, свирчов цвят. Малко лайм. Мискетови нотки. И сега пристъпваме към второто, към розето. Сега ще ти налея две глотки от сорта Каладок. Този прекрасен еликсир в стъклена бутилка. С усещане за много свежест. Вишна, череша. И нежни червени плодове. А този сорт знам, че се използва за розета. Но знам, че когато червеното вино от него... Когато се прави червено вино от него, то е по-плътно и наситено. Така ли е наистина? Тази година се опитах и съм направил едно малко количество червено вино от този сорт грози. При мен червеното вино се получи, много е ароматно, но то не е толкова плътно и цвета му не е толкова наситен червено. Отива повече в гамата на цвета от Пино Нуар и други сортове грозди, които имат по-светло месо. Ясно. Значи, твоите вина са наистина уникални. Много ми харесаха. Всяко заслужава да бъде на българската трапеза. Да, определено. А сега ще ти покажа едно специално вино от червения сорт грозди Сира. Това е един от най-древните сортове грозди в света. Аз него съм го взел от района на Сандански, почти до гръцката граница. Това вино е изключително ароматно, много свежо, страшно плодово запасено. В случая след винификацията е лежало 6 месеца в български дъб. Развило е всички уния качества на отлежалото вино, фанало е от ванилията и от карамела на дъгата и сега ще ти го представя. Добре. На нос точно се усещат нотките от бучвата. Една плътност, един лек пушиковите нотки, но това си е бъчвата. И сега като отпиеш, ще усетиш аромата на сушена слива, на препечен хляб. Сира е червен сорт грозде, който е устойчив на повечето заболявания по лозите. От сира се получават висококачествени червени вина с висок алкохолен градус и голям потенциал за стареене. Последното се дължи на високото съдържание на танини в сорта. Това е важно да се отбележи, защото са малко сортовете, съответно и вината, притежаващи качества за дългогодишно отлежаване. Вината, които се получават, са с интензивни и плътни цветове, пълно тяло, високи аромати, с комплексни нюанси, фиолетки, малина, боровинки, касис. С устаряването на вината може да се долови шоколад, тютюн, пушекови нотки. Това са така наречените третични аромати, които идват от процеса на отлежаване на вината. А винарска изба Ноя има силно впечатляваща сира. Освен плътния и наситен цвят, можем да доловим запазени плодови нюанси, сушена слива, препечен хляб, пушекови нотки и всичко това с приятното усещане на заобленост, което идва от дъбовата дървесина или иначе казано от бъчвата, в която отлежало виното. Я ми сподели, някакви нови планове да имаш за избота? Значи в момента кандидатстваме по една програма и ще се опитаме да направим една зала за дегустация. Тук отзад имам един имот, който граничи с избата. Ще я направим изключително атрактивно, в стила, в който заслужава да бъде. Ще я направим да бъде хармонизира тук с местните обичаи. Ще предлагаме като
част от дегустацията местни храни, които се приготвят в нашия край от дълго време и са характерни за този регион. Как? Говорейки за различните сортове грозди, с които работим, трябва да споменем, че вкуса на виното зависи както от сорта грозди, с което работим, така и с вида на дрожжите, с които сме засяли гроздовата каша. Тоест, за един сорт грозди използвате едни дрожди, за друг сорт втори, за трети сорт, примерно точно трети. Така. Значи, едни сортове грозди определят плодовия аромат на виното, да. Други сортове грозди определят цитрусовия аромат на виното, трети сорт дрожди определят пиперливия характер на виното. Така, всеки един вид от дрожите определя посоката на вкуса на даденото вино. И това също е много интересно, защото играйки си с различните дрожди, ти можеш да даваш нюанси на своите вина. Знаеш ли кое друго е интересно? Факта, че ти си подбираш да откъде да взимаш своето грозде, идвайки тук това грозде, ти даваш своя характер, своя начин, по който искаш виното да се случи, своята технология, своето сърце, своята да. Душа. И за мен всичко, съвкупно с всичките тези неща, прави виното уникално. Точно, точно твоето вино. Точно, много добре го каза. Значи, съчетавайки добре озрялото грозде, набрано в определеното време, да. Засявайки го с определените дрожди, ние да. Получаваме един уникален вкус, който в редица случаи не повторим за дадения тюруар и за даденото място, където е расло гроздето. Точно така. Значи ето това е една от нещата, с които твоята изба е толкова специална и твоето вино. Така, стараем се да направим едни забележителни и доста познаваеми вина. Знаете ли, Христо определено ме изненада изключително приятно, защото много умело е успял да лови вкусовете и предпочитанията на клиента. Винарска изба Ноя може да е нова на пазара, но вече има богат избор на вино за всеки вкус и повод, като започнем с свежите ароматни бели вина, преминем през пивките розета и достигнем до плътните и впечатляващи червени вина с отличен финал. И разбира се, тук се намира Троянския проход, познат още като местност Беклемето. Откъде може да си закупи вашето вино? Значи тук в нашия регион, почти в цялата търговска мрежа, ни има навсякъде. След това имаме Facebook страница с целият ценоразпис и с цялото разнообразие. И човек може да поръча на Viber, да му изпратим с някои от куриерските фирми. Правим го всеки ден и пращаме в цяла България. Само да вметна, че докато имахме предварителен разговор, една дама се обади на Христо да си поръча вино и толкова се колебаеше кое точно да вземе, защото е присъствала на някакво събитие, където ти си представил своите вина. Точно така. Значи, това беше дефилето на Вино и Гурме в Пловдив, което беше миналата седмица и протече доста успешно за нас. Значи всеки, който желае, може да ми звънне на телефона, може да ми пише на Viber и да ми поръча това, което е решил да вземе. След това може да ми звъни по всяко време, за да го посъветвам кой и какъв сорт е най-подходящ за дадения сезон или за даденото събитие, за което искат да купят вино. Явно с нейния съпруг са останали възхитени от виното, защото те се колебаеха ми кое точно да вземе ми това, ми така. Накрая май взеха доста вино. Да, точно така. Това при нас е ежедневие, понеже ние сме в Централна България и сме удобни за транспорт почти до всички точки на България. Всеки ден ни звънят и ние изпращаме с куриерите, откъдето са ни пожелали дадената поръчка. Може да сте нова изба, обаче вече сте доста разпознаваеми. Това е много хубаво. Значи аз налагам този нов стил на работа във винарството. Къси серии, но от голямо разнообразие от сортове. Значи ние от даден сорт грозде произвеждаме между тон и половина и три вино, но за сметка на това имаме доста голям портфолио от различни бели, розови и червени вина. Вече ни стана ясно, Винарска изба Ноя е една от атракциите на това място. Ако идвате насам, непременно да я посетите. Знаете ли, че всъщност аз не съм тук по препоръка на моя близка, която беше останала изключително очарована от твоето гостуване и напълно я разбирам защо. За първо-монтичните натури определено си заслужава. През
Представете си да сте тук по време на зимата, когато всичко наоколо е натрупало със сняг, а вие седите на верандата или пък пред камината с чаша от пивкото вино на Ноя. И всичко това споделено с приятна компания. Красиво, нали? Е, не се колебайте и елате! Сигурна съм, че независимо от сезоните, това място ще ви грабне с красотата на природата, с гостоприемните и приветливи хора, както и с туристическите забележителности. А и вече разбрахме, че тук има уникално вино. Радвам се, че останахте заедно с мене и днес поделихме тази емоция. До следващия път! Thank you.